Откриваме поредния кабинет, сега в педагогическия факултет. Следващия месец в началото ще открием още един кабинет във Враца. След това ще открием по още един кабинет в филологическия и в историческия факултет. За втория семестър е плануван философския и може би, ако стигнат сили и средства, и за юридическия още един кабинет. Така че това, което започнахме в първия мандат, как да им кажа, оставаме и продължаваме. На оная расипия трябва да сложим край. Състоянието никак не беше добро. Знаете за какво говорим. Още изплащаме дълговете от това ръководство. Не можем да правим резки и големи крачки, но можем малки стъпки. Това, с което ни позволяват силите да направим, го правим. Мисля, че трябва да обърнем погледа точно в учебната работа и точно тук да се опитаме по някакъв начин да си помогнем сами. Поставих въпроса навсякъде и след час имам пак среща с кандидатите, някои от кандидатите за кметове. Аз разговарям с тях само на тема образование, не политика. На мен интересува какво ще правят чисто политически за града, за Велико Търново и така нататък и от коя политическа сила са. Интересуваме какво ще направят за университета. Това, което те трябва да направят за университета е да предадат на централите си в София и на държавата да се грижи за държавната собственост. Това, в което сме аз и вие, е държавна собственост. Университета няма откъде да изкарва пари, за да се грижи за тази огромна държавна собственост, която ползва. Не осигуряват финансиране за поддръжката на държавната собственост. Това е първо. И второ, да направят така, че една добра, хубава програма за средните училища, да финансират подобно и за висшите училища. Тоест, да имаме инструментите, с които да работим. А не, като идвате от училище, свикнали да работите на таблетите, на интерактивните дъски, да виждате във Велико Търновски университет, че такива неща почти няма. Не защото не искаме, а защото нямаме финансова и фактическа, каквато и да била възможност, да набавим тези инструменти, с които да работим. Как да учим учителите на нещо, с което те ще влязат в час, след като го нямаме в университет? Образованието е стълб и за него трябва да мислим от детската градина до университета, допълни ректорът Христо Бонджелов. Учителите трябва да работят по съвременни правила и да бъдат задържани в сферата на образованието, да бъдат стимулирани, каза още ректорът на Великотърновския университет. Педагогическият факултет отбелязва 35 години от създаването си с богата програма, каза деканът професор Венка Кутева. Днес откриваме един много интересен кабинет за работа с деца, родители, педагози, специалисти по специална педагогика и приобщаващо образование. Тема, която е изключително актуална в Европа и за съжаление и у нас. Нараства броя на децата с СОП, но кабинета не е само за тази група деца, тъй като приобщаващото образование включва всички категории деца, включително и работата с много изявените, с силно талантливите и успяващи ученици. И се надяваме да бъдем с този кабинет в полза на учителската общност от община Велико Търново и цялата област. В него ще се провежда различна организационна, консултантска, ако щете управленска дейност. И с каквото можем, ще помагаме на нашите студенти, на нашите колеги, на учители от областта. 9,25 е оценката по акредитацията на педагогическия факултет към Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий, което го нарежда трети в страната след София и Пловдив. Приключи една успешна студентска кампания. 410 са студентите държавна поръчка, приети са 549 студенти през 2019 година. Предучилищна педагогика и логопедия е новата специалност. Интересът е особено голям към нея, допълни още Венка Кутева.